Секси, моля се запознаем по скайпа. 500 евро на месец. Четох в един сайт, че една румънка си е продала достоинството за 10 000 евро. Филип кръшка в интернет. Какво? Чукате? Не съм я виждал. Да, дългокосата доста прилича на теб. Андрей, разбрах, че за новия брой купнеш в интернет общуването. Само в един от тия сайтове има регистрирани над 1 милион българи. Не е ли това пълното щастие? Зависи какво търсиш. This is my home. But behind me is a recording studio. Виж колко е сладък. Той не ме поглежда. Надвикваме се с Ники Кънчев. Мълчим си с Ники Кънчев. Името ти е псевдоним, мейлът ти е служебен, а телефонът ти е с временна карта, така че си оставаш пълна мистерия. Почти на 18 съм. Спиш ли вече с момчета? Не, мамо, ти спиш с момчета. Аз спя с мъже. Мазно репортерич. Искам да правя каквото си искам. Трябва да открие. Why don't you tell her who you are? Не е ли това, което търсихте?